Здравейте, аз съм Иво. Добре дошли в канала Трог за винаги. Днес ще си говорим за басисти. Ще си говорим за хората, които дърпат най-дебелите струни в групата. И със сигурност съм пропуснал някой ваш любим басист. Но пишете ми в коментарите какво, кой съм пропуснал според вас. Кой е заслужава да попадне в топ 10. А защо точно бас? Реших да направя нова рубрика топ 10. Понеже аз се занимавам с музика и свиря в група, когато кажа, че свира, хора ме питат на какво свириш, на китара или на бас. И аз се замислям как да отговоря, защото всъщност едното е китара и другото е китара. Нали, едното има примерно 6 струни, другото има 4, обаче има и 6 струни бас китари. Има и 7, има и 12, всякакви вариации. И темата е много обширна. И тук е момента да ви кажа един тъп вид за басисти. Знаете ли какво прави басист след като се пенсионира? Пак нищо. Това много съм забавен. Не забравяйте да се абонирате за канала, да цъкнете камбаната за известия. Можете да последвате страниците ни във Facebook или да ми пишете на лично съобщение. Някоя ваша идея, препоръка и така нататък, или да ми наредите нещо, няма проблем. Само не забравя, анонсирам, че 50-тият абонат ще получи тениската Рок за винаги. В момента сме 45, растем бавно и сигурно. И общо взето това, което исках да ви кажа, приятно гледане, а обещавам в някое бъдещо видео да ви посвиря, дали на китара, дали на бас, нали, или на някой друг инструмент, но бъдеще. За сега чао, аз съм Иво. Иво Икономов, един от най-прецизните басисти у нас. Кариерата му започва с Импулс през 1990 година, а от 1998 до 2000-та свири в конкурент. Но истинският му пробив идва с Еридан. Групата е основана от него и китаристът Димо Тодоров, бив член на конкурент през 2001 година. С Еридан подгряват Джон Лин Търнър, Глен Хюс, Роджер Уолтърс, издава два албума «Пътят към прозрението 2014 и «Време разделно» 2016 година. Живко Топалов. Един от най-интересните басисти в българската популярна музика. Живко е част от Диана Експрес в златният ти период, средата на 80-те. Участва в записите на «Молитва за дъжд», «Влюбено сърце», «Северина», «Есен», «Душа», «Признание» и други хитове. Записва два албума «Молитва за дъжд» 1981 и «Златната ябълка» 1983 година. През същата година излиза и синглът «Нежно постоянство». В края на 80-те, началото на 90-те, Живко Топалов работи с група «Телефон» – мелоди арт-рок група от София. През 1987 година издават синглът «Песен на вида». Следва неактивен период за Диана Експрес през 90-те, в които издават компилации, и чак през 2018 година нов албум – «Усмивката». Днес групата е много силна. Митко Щерев, Живко Топалов, Илия Ангелов, Александър Копчев и Бисер Йосифов правят редица концерти с цяла България, а през 2019-та турне в Израел и Канада. Живко Топалов винаги е бил стабилен и разчупен бас-китарист в основата на всяка мелодия, на всеки ритъм за Диана Експрес. Васил Гюров. Сигурно сте забелязали, че повечето песни на ревю имат основни теми и свирене на бас-китара. Чичо, закуска, шарената сянка, ралица. Иновативен, различен и бунтар. С това е свързано името на Васил Гюров. Той се утвърждава като един от пионерите на пост-пънка. Музиката, която композира, има и доста допирни точки с New Wave, рок и експерименталното звучене. Гюров има характерен глас, нисък, отсечен. Като че ти се кара за нещо, ангажира съзнанието ти и те кара да си отвориш ушите и да чуеш какво ти казва. И справо. Ще разберете след малко. До 1982 година Васил Гюров учи в Софийската математическа гимназия, където прави първите си опити за създаването на група. В края на 1985 година, заедно с Димитър Воев и Кирил Манчев създават група Кале, но преди това съществуват под името Парадокс и свирят пост-пънк New Wave. Гюров се доказва като майстор на заплетените текстове и скритите послания. Думите, вплетени в завладяващи мелодии, са умело подбрани, така че феновете да ги разберат, а властите не.
Музиката на Кале е провокативна и остро социална, комбинирана с остроумни рими. Затова има принос и Димитър Воев. Първата изява на Кале е през 1987 година на първият Софийски рок фестивал, но след третата песен са свалени от сцената. Буквално и преносно. Токът е спрян, а музикантите са издърпани за краката от сцената. Година по-късно групата се разпада, а Гюров основава Ревю, Смилена Славова, Бойко Карабойчев и Кирил Манчев. На следващата година излезе албумът им Беге Рок 3, а песните Ала Баба, Директор на водопад, Чичо, Шарената сянка и Ралица стават абсолютни хитове. Групата изнася редица концерти в Източна Европа, а през 1990 година след турне в Пхеньян се разпада. Гюров заминава за Германия, завръща се в България през 1992 година. Прави няколко концерта с Нова генерация, но тя се разпада след смъртта на Димитър Воев. През 1996 година започват записи по нов албум с Бойко Карабойчев, но година по-късно и той умира и албумът остава недовършен. Васил Гюров и Иван Латинов създават група Африка. През 1998 година прави групата Камион с Нуфри и Деян Драгиев от Паника на Лаяскър, с който през същата година печелят наградата за песен на годината в конкурса Паспорт. През 2001 година Ревю е възстановена, песента Закуска е избрана за песен на годината в класацията на телевизия ММ. Издаден е и албумът 10. Следват промени, смяна на музиканти и нов албум Революция чак през 2016 година. Гюров винаги е бил основна движеща сила в Ревю и в цялата й трудна, изпълнена с тежки проблеми кариера е стоял твърдо зад идеите си. Днес Ревю е символ на авангардното звучение от края на 80-те, звучащо актуално и до днес, с гласът на Васил Гюров и характерният му стил на свиране на петструнната бас-китара. Веселин Тодоров. Веселин Тодоров е роден в Перник. За първи път отива на рок-концерт през есента на 1964 година, когато е на 15 годишна възраст. Концертът се провежда в зала Универсиада, където гостува шведският състав Северни тигри с певица Джейн Сверт. Групата изпълнява песни на известните по това време Shadows. Веселин Тодоров се влюбва в рок-н-рола, Beatles, Rolling Stones, Kings, Animals. Макар че има диплома за правист и средно образование, автомобили, експлоатация, поддържане и ремонт, той е убеден, че музиката е неговото бъдеще, а дипломите сами намират приложение на по-късен етап. В началото на 60-те се запознава с братята от Бандараците. От 1966 до 1968 свири в Раковините, после в Синобелите, но истинският му пробив идва с Фактор. Началото му като бас-китарист е трудно. Първите опити да се набави хубава бас-китара са катастрофални и вместо Fender се здобива с Framus, бас-китарата по думите на Тодоров, абсолютен анти-рок-н-рол, трагедия, не американска, ами германска китара с много тесен гриф и късо тяло. Успява да изработи първата си бас-китара с подръчни инструменти, опъва струни от чело върху гриф от акустичната китара на баща си, скъп спомен от годините, в които е служил във флота. Репетициите с такъв инструмент често били кървави, защото алуминиевите струни лесно порязвали пръстите му, но във времена, в които България не е имал нито производство, нито внос на електрически музикални инструменти, това е било повече от нужното за младият музикант. Докато отбива военната си служба, едва не губи левият си крак при злополука с тежък зил, натоварен с бетон. През 1977 година печели втора награда за песента «Колко е хубаво» на Златния Торфей. Следва награда за най-добър аранжимент на Международния фестивал в Дъблин. Успехи с Фактор, турнета в Русия, Швейцария и Сърбия. В ход влизат и инженерните му умения. Изработва пушек машина с изкуствен дим. Изгражда стойка с осветление и логото на групата. Уникална триъгълна платформа, която краси сцената. За онези години почти никоя група не е имала сценични ефекти. Майстор на наваряването на струни за бас-китара. Така те запазват своя звън и плътен тон. В края на 60-те имат цветен телевизор, който редовно събира целият квартал на едно място. Слушат Радио Люксембург и по цели нощи следят всички концерти по западните телевизии. Веселин Тодоров е автор на песни за българското радио и националната телевизия. Той е всепризнат автор и успял музикант. През 1990 година основава музикална къща Фактор. Съветник е при Закона за защита на културата и е член на управителният съвет на Music Author. Прави първото музикално изложение в България в началото на 90-те. Издава автобиографичната книга «От тъмната страна на земята» през 2007, в която пише за българската рок сцена, група Фактор и личният си живот. Ивайло Звездомиров.
Роден е в Русе и започва да се занимава с музика от съвсем малък. На 15 годишна възраст решава да изучава бас-китара. През 1996 година се дипломира като магистър към катедра поп и джаз в Национална музикална академия Панчо Владигеров в София. От 1996 до 1990 година е част от оркестъра на Георги Борисов Динамит Брас Бенд. Това е началото на професионалната му музикална кариера. От 1999 до 2002 година е басист в Биг Бенд на Българското национално радио. През 2000 година, заедно с Венко Поромански, Ударни, Ясен Вълчев, бившият пианист на Акага, основават група Т, която в последствие се утвърждава като една от най-успешните поп групи в България. От 2003 до 2006 е преподавател по бас-китара в Нов български университет. От 2007 година е част от разширения състав на не кой да е, ами на ФСБ, където свири до днес. Там е в компанията на легендарното трио Румен Бояджиев, Константин Цеков и Иван Лечев. Към тях са и синовете на Румен и Константин, Стефан Цеков, Борислав Бояджиев и Румен Бояджиев младши, както и Николай Копринков. Участвал е в телевизионните формати Как ще ги стигнем с Тодор Колев 1997, Music Idol 2 2008 година, Music Idol 3 2009 година, Големите надежди 2014 година и X Factor 2015 година. През годините Ивайло е имал съвместна звукозаписна и концертна дейност с Джон Лорд от Deep Purple, Боби Кимлау, Тото, ФСБ, Теодоси Спасов, Йовдаси Брахимова, Орлин Горанов, Графа, Васил Василев и други. Йордан Караджов. Роден в София и като дете се увлича по географията, футбола и литературата. Първите си музикални опити прави, когато е на 17 години. От 1969 до 1971 година е част от група Кенари. Едва 20 годишен става певец и китарист на Златни струни. Група ориентирана в прогресив и хард рок звученето. Част от нея е от 1972 до 1978 година. Участва в записването на първите две плочи на групата Златни струни 1973 и Ордена 1977 година и дори участва на Златния турфей през 1978 година. Но големият пробив на Йордан Караджов идва със следващата рок група Сигнал. През лятото на 1978 година заедно с Христо Ламбрев клавишни, Румен Спасов бас китара и Георги Кокаланов ударни и тримата от Златни струни започват групата като квартет. Без да губят време записват първата си малка плоча през същата година под името на Прозореца. Караджов е все още вокал и китара, но с напускането на Румен Спасов през 1990 година поема баса. Кариерата на Сигнал е повече от успешна и ще ми трябва отделно видео, за да я разкажа подробно. Но Йордан Караджов с лидерските си качества, магнетична визия и стил на свирене, петструнен бас и мощен глас издига Сигнал до най-големите успехи и повече от 6000 концерта по цял свят. 42 годишна кариера, 13 студийни албума, компилации, малки плочи, албуми, участие в най-големите фестивали в целия свят. Повече от 20 златни хита, които се пеят от 3 поколения фенове. През 2011 година Сигнал получава Звезда на алеята на славата. Йордан Караджов става част от супергрупата Легендите през 2015. Един от най-разпознаваемите и уникални гласове в българският рок. Иван Нестеров, Амебата. Освен че изглежда страшно, той е и инженер по технология на металите. Просвирва на класическа китара, когато е в 9-ти клас в читалище Светлина. Неговите родители не са имали отношение към музиката и единствено баба му го е насърчавала. Тя му купува първата класическа китара. А първата бас-китара си купува за 80 лева от Сум, модел Боровец, който Нестеров преправя на Баровец. По стените на стаята му са налепени плакати на Ричи Блекмор, Iron Maiden, Black Sabbath, Deep Purple и Judas Priest. Свири в ера от 1986 до 1994 година. За тези 8 години изнасят над 500 концерта в България и в чужбина. На първият рок фестивал в София през 1987 година формацията спечелва награда за най-добра българска рок група. Следват участие в множество фестивали в България, Русия, Чехословакия, Югославия и Франция. През 1990 година с група Ера и песента Градът печели голямата награда на Златния турфей, а по думите на Нестеров тогава са се явили на конкурса съвсем на майтап. От 1990 до 1991 година свири с Милена Славова и е гост в албумът Ха-ха, включваш хитовете Месо, Немам нерви, Отгоре, Охолен живот.
През 1991 година заедно с Димитър Ковачев Фънки основава София Music Enterprises и от тогава до днес са организирали над 1000 концерта, посетени от повече от 2 милиона и половина зрители. Сред най-големите идвали у нас са Мадона, Металика, Уайтснейк, Питър Гейбриел, Блек Сабет, Мерлин Менсън, Кайли Миноук, Дип Пърпъл, Джимми Пейдж и Робърт Плант, Айрон Мейдън, Джудас Прийст, Депеш Мод, Елтън Джон, Боб Дилан, Дюран Дюран, Роксет, Стинг, Жан Мишел Жар, Том Джонс, Ред Хот Чили Пепърс, Леди Гага, Роджер Уолтърс и много, много други. През 1993 година свирят на една сцена с Назарет по време на концерта им в България. 7 песни на Ера са включени в издадените от Балкан Тон компилации Рок за мира и БГ Рок 2, плоча съвместно конкурент. През 1994 година Ера подгряват Менуар на турнето им в Гърция. В началото на 1995 година София Music Enterprises създава първият София клуб с музика на живо – Funky's Pub. Оттам започва кариерата на BTR, DNV, Mary Boys Band, Slang, Monolith и други. Днес култовият басист вече не излиза на сцената. Казва за себе си: когато свирех, наистина ставах от сутринта и започвах да репетирам поне 5-6 часа. След това на репетиции още 2-3 часа и вечерта концерт. По 15 часа свирене на ден. Така се прави, ако искаш да си добър. Сега вече нямам време, за да бъда така добър и по-добре да не се излагам. Александър Петрунов. Част от групата Огнени момчета, които по-късно се преименуват на Сребърни гривни през 1964 година. Първоначално свирят само инструментални композиции, сред които кавери на Shadows. Освен това, гривните са първата българска рок група, която изпълнява народни песни в бит рок вариант. През 1968 година Балкан Тон издава на малка плоча две песни на Сребърните гривни с Георги Минчев. Различни изпълнения на групата са попадали в сборните албуми от края на 60-те и началото на 70-те. След разпадането на гривните, Петрунов участва в групата 6 плюс 1, основана от Иван Пеев. Тази формация издава една малка плоча с 4 песни. Скоро обаче тази група се разпада. През 70-те години Петрунов работи с Емил Димитров, Лили Иванова, Йорданка Христова, Вариант Б и други изпълнители. През 1976 година заедно с Константин Марков създават група Тангра. През 1978 година печелят младежкия конкурс за забавна песен с песента «Ако имаш време», която става най-големият хит в кариерата на Александър Петрунов. През 80-те години Петрунов емигрира в Швеция, където създава триото Свенц. По-късно заминава за САЩ, където живее и до днес. Издава 4 албума с песни с християнски текстове. Освен това се занимава и с изработка на бас-китари. Днес много музиканти използват неговите китари, като те са посочени, че са едни от най-финните и прецизни бас-китари. Ивайло Крайчовски. По прякор пифа и започва да свири на цигулка и учи солфеж, когато е на 5 години. Когато през 1976 година е ученик в 9-ти клас, става член на сформиралата се група от неприети в музикалното училище инструменталисти. Започва да свири на бас-китара. През 1983 година завършва факултета поп и джаз изкуства на музикалната академия в класа по контрабас и бас-китара. Явява се на прослушване за бас-китарист на мястото на Александър Бахаров от ФСБ и бива прият в групата. Дебюта си за ФСБ прави на стадион Академик пред 15 000 души публика. Работи активно и в студио ФСБ като тон режисьор и музикален продуцент, а в периода 1993-1995 в мултимедия и Балкан Мюзик, където взема участие в създаването на албумите на много български поп-певци, рок-групи и джазови формации. Крайчовски популяризира бас-китарите Крамер. По неговите думи през 80-те с такава китара са свирили Джин Симънс от Кис, Джим Кристачън от прогресив групата Сага и басистът на Лепа Брена. Крайчовски въвежда и нова стойка при свирането, вдига бас-китарата високо, чак до гърдите си. Това изумява всички и в комбинация с виртуозното му свиране добива огромна популярност. Тази нова хватка се спечелва името «Стойка Ивайло Крайчовски». Обяснението на музиканта е, че този начин е много удобен, защото китарата е като залепена за него и му дава много повече комфорт при свиране на живо и движение по сцената. Крайчовски е инициатор за създаването на Стари Муцуни, заедно с Георги Минчев. Това е супергрупа, включваща Петър Гюзелев и Георги Марков от Штурците и Иван Лечев от ФСБ. През 1993 година съвместно Балкан Тон продуцира едноименната албум на група Ер Малък.
През 1996 година Ивайло Крайчовски става музикален директор на София Филмфест, заместник-председател на Българската изпълнителска асоциация и член на управителния съвет на Асоциацията на звукозаписните студия България, организатор на мемориалните концерти Цвета за Гошо в памет на Георги Минчев и различни рок-фестивали и сцени. Участва в разширената с млади музиканти формация на ФСБ на новогодишния концерт по повод приемането на България в Европейския съюз през 2007 година. За съжаление напуска този свят през 2018 година. И в 9-ти клас, когато започнахме да правим рок група в училище, изведнъж се оказа, че няма кой да свири на бас. Аз свирих до тогава на цигулка и се събрала там агитката и казаха: виж са, Ивайло, ти свирил на цигулка, знаеш нотите, има 4 струни, не можеш да се справиш. Александър Бахаров завършил музикалната консерватория с контрабас. През 1976 година заедно с Румен Бояджиев и Константин Цеков основават ФСБ като студийна формация към Балкан Тон. Оттам идва и абревиатурата на групата. Автор е на десетки аранжименти за албумите и репертуарите на изтъкнати български поп-певци. Работи като студийен музикант в звукозаписите за филмова, театрална и поп-музика. Неговият уникален стил на свирене го прави различен от всички бас-китаристи в България по това време. Така наречената слаб техника, при която удръш струната с палец, а след това я издърпваш рязко. Така се получава кратък и отсечен тон. Неговите разнообразни, разчупени и многослойни по своята композиция бас линии придават отделни мелодии на всяка песен. До 1983 година се изявява като композитор, аранжор и съавтор в албумите на ФСБ, както и във всички концертни турове на групата – България и в чужбина. През 1983 година емигрира в Германия, където работи като тон режисьор, продуцент и говорител, по-късно в телевизия Бавария и Свободна Европа. През 2017 година, 34 години по-късно, се завръща за юбилейният концерт 40 години ФСБ. Бонус. Константин Марков. Един от майсторите на бас-китарата свирил с различни музиканти. Емил Димитров, Лили Иванова, Тангра, Бандараците, Синобелите, Чанове, Везни, легендите. От 2015 година преподава в факултета по журналистика, продуцентство в електронните медии, онлайн медии, саунд дизайн и звуков монтаж. Основава първото рок радио у нас, Тангра Мега Рок, с Киро Маричко през 1993 година. Пише филмова музика за много чуждестранни продукции. Пропуснах ли нещо? Да. Автор е на много златни хита в българската музика. Пианист, аранжор и изтъкнат композитор. Музиката на почти всяка песен на Тангра е негова композиция. Една от най-сложните баслини на Тангра е от песента Нашият град. И не само това, освен че е много майсторски изсвирена и композирана, има и модулация от до мажор към ре мажор. Асен Лазаров, Суки. Един от пионерите на New Wave музиката у нас. Свирил с Sprint, Atlas, Mary Boys Band и Stanley. Един от най-прецизните бас-китаристи. Веселин Веселинов, Еко. Поп, рок и джаз музикант. Владее еднакво добре бас-китарата и контрабаса. Свирил с Анду, Подуене Блуз Бенд, Стефан Вълдобрев и Обичайните заподозряни, Камен Кацата, Music Intelligence, Tubeheads. Участвал в проекти с Теодоси Спасов, Лили Иванова, Елдас Ибрахимова, Васил Петров, Хилда Казасян, Камелия Тодорова, Стоян Янкулов, Яя, Дони Момчил, Дзукеро и други.